Наистина ли? И здравейте хора, днес играем. Агари, лакна ми! Той ма идва още! Не! Съвсем сериозно, срещу всяка година... Заклещен съм, нали? Какво се е случило? Сбъркаш ли пак? Измъкнах се от луната. И така, тази луна ма идва от половин час сигурно. Не дей. Не, мама. Не дей, моля се. С кога ще е, госпожа, съм много гладна. Не знам дали са почнали още и защо дали е готова. Те сега го Аремон, PLS, feed me. 11:30. Да, ама няма да ходите по стаите тук. Може 11:30. Хайде, Къде е? съедини се. Изяж го. Виж, давай. Ива, искаш ли да... Не, че няма къде, няма. Ще си го инсталираш на Значи телефона. ще те снимам и ще те покажа на майка ти, със сигурност ти казвам. Look at the selfie. Сега, това шоу. Не си толкова глупав, наколкото ми се правиш тук. Не си толкова. Госпожо Вили, от 2 часа работя, не знае, отказва елементарни. Тази дата му я казахме точно 15 пъти в 3 стериш. И сега пак ми я гледа, като че не за пръв път я вижда. Не желая да работи. Твърдо не желая да работи. Искам утре сутринта да кажеш на майка. Ти си Боби. Бягай! Здравейте хора, тук с Боби Racer BG и ще играем. Ще снимате от моя канал. Сме започнали история. Не знаеш ли колко са 5 елементарни дати отказва. Преди 5 минути го накарах тази дата, писа по 10 вече. Кое какво? Фидната! Отказва да работи това. Още фидва! Отивай горе, фидва! Чакай, че не са фидвани. Той ще вижда те. 3 теста направиха, да. Няма бе, за какво ме е толкова малък като теб? Дай да гледаме класацията, бе. Абсолютно логично и не защото е глупав, а защото е велик. Прави нарочно да стоиш тях. Просто да ми дават за Желая ли да пращам вкъщи? Не мога да влеза. Без телефонът ми е Windows. Искам да ти кажа, че телефон на дедито е Android. Не Android. Android е. Не Android. Купиха и нов, не Android. Миналия, който беше, е Android. Сега ще кажа единствено кои не са Android. Тези на Windows, т.е. Nokia, тези Microsoft. Виж, аз не знах, че мога така. Но Windows има Nokia-та и Microsoft. Windows и Microsoft са едно и също, нали го знаеш? Nokia и Microsoft са Windows, а пък iPhone, не си спомням какво беше. Но всички други телефони са Android. Microsoft и Windows е едно и също. Да, просто вече прекръстиха ги. Не. А да, прекръстиха ги. Nokia да прекръстиха на Microsoft. Не, гледай. Няма храна. Не, аз чувам, че говорят. Много съм гладна. Да. Да, разбрах. Вашата мама искаше да питам. Сега пък не мога да пиша на мама, защото няма интернет. Някой да си изключи интернета за Бога. Ема няма, защо пък? Изключих се го заради Бога и сега аз не мога да влея.